Бум, тук е 7 епизод на Moonwalk. Днес ще ви представим най-агресивния стил в хип-хоп танците, а именно кръмп. Тай Тайс, Лил Си и Биг Михо са хората, които създават и развиват кръмпа. Танц тръгва от гетата на Америка, а както знаем, там насилието преобладава. Затова те намират в него начина да овладеят негативните емоции и да ги излеят в танц. А не е ли това най-важното, да превръщаме негативното в позитивно? България също така доста често ставаме свидетели на страшни глупости, ние също не се кефим на адски много неща. Но вместо да си го изкарваме на хората около нас, пускаме музика, изливаме всичко и било какво от било. Кръмп е фристайл стил, който има три основни движения, но като цяло той зависи от вашето въображение и креативност. Кръмпа съвсем спокойно можем да кажем, че е отражение на вашия темперамент. И като цяло той се състои от три основни движения – Stomp, Chest Pop и Arm Swing. Започваме с Stomp. Stomp е удар с крак в земята. С него стартирате, затова той е много важен, той изразява вашия характер. Влизате и показвате кой сте всъщност. Най-важното за него е да бъде изолиран. Може да го правите в различни вариации, така че дайте си време, потренирайте го и след малко идва Chest Pop. Второто основно движение в кръмпа е Chest Pop. Удар с гърдите или по-скоро изпъчване, в което кажеш все едно I'm the man, все едно излиза нещо от вас. Едно чудовище, което не издържа. Можем да го кажем така. Така, при техниката, за да ви се получава Chest Pop правилно, когато удряте с гърдите, не трябва да бутате раменете назад, а по-скоро се получава все едно си поемате дъх, само гърдите ви да изкачат напред. И, общо взето, това е Chest Pop. Третото движение е Arm Swing. Винаги трябва да визуализирате това, което правите с ръцете. Примерно, мога да си представите, че все едно сте древногръцки бог и мятате светкавици. Общо взето, както казахме, кръмпа е фристайл стил и се базира на вашият разказ, който разказвате с вашите движения. Винаги трябва да има разказ, винаги трябва да има нещо зад движенията. Тоест, примерно да речеме, ако съм в битка, казвам, а на мен, това е моята територия. Изчея от тука. Примерно нещо, каквато ви е вашата история, трябва да бъде вашата история, вашият разказ. Това е кръмп! Сега вече знаете как да овладеете силата. Но не забравяйте, че с голямата сила идва и голямата отговорност. Така че тренирайте редовно, за да запазите във вас.